Сърцето на източните Родопи. Причудливи каменни грамади. Тайнствени древни светилища. Тук на кръстопътя на историята се намира Кърджали. Един на пръв поглед обикновен град, но първият поглед винаги лъже. От древни времена областта е обвита в тайнственост и легенди. Историята, митологията и религията се преплитат и спояват в едно повече от 8 хилядолетия. Мнозина са владели този район. Красотата му покорява траки, елини, славяни, византийци, кръстоносци, османлии, българи. Всички те се влюбват в земите наоколо. Затова ги превръщат в дом не само за себе си, но и за боговете си. Когато пристигнеш на едно ново място, невидима пелена закрива същественото, красивото и интересното. Но аз знам как да натигна тази завеса. Знам и какво има под нея. Ако и вие искате да разберете, останете с нас. Добре дошли в Кърджали. Един от символите на източните Родопи е митичният тракийски певец Орфей. Неговата статуя ни посреща на входа на Кърджали. Заслушайте се във вълшебните звуци на неговата лира. С нея той омагьосвал и хора, и животни. Дори успял да заплени бога на подземното царство Хадес и да го накара да върне в света на живите съпругата му Евридика. За съжаление, легендата има трагичен край. Орфей не изпълнил условието на Хадес да не поглежда Евридика по обратния път и отново я загубил. Музиката на Орфей обаче все още оглася планината, а учението му за любовта и безсмъртието на човешката душа живее в сърцата на хората. Сърцето на града, градския площад и, разбира се, сградата на общината, която в този случай изненадва погледа с необичайната си архитектура. Не случайно хората в града я наричат Белия кораб. Всяка година в началото на месец юли площадът пред кметството се изпълва с разноцветни багри, непознати ритуали и мелодии. Тогава се провежда Международният фестивал на балканския фолклор. Белият кораб стои закотвен в центъра на Кърджали не случайно. Въпреки че градът е далеч от морето, той си има собствен флот. В непосредствена близост са язовирите Студен кладенец, Боровица и Кърджали. Те са любимо място за отмора не само на обитателите на града, но и на многобройните туристи отблизо и далеч. Гледката е наистина зашеметяваща. Стената на язовир Кърджали, изградена във формата на дъга, е висока 109 метра. Това я прави една от най-големите в Европа. От всички плавателни съдове в язовира най-известен е корабът Емона. Построен е през 1945 година. Дължината му е 38 метра и половина, а водоизместимостта 217 тона. Емона превозва с години пътници от Бургас до Царево. Доста време е най-големият увеселителен кораб по българското Черноморие. В края на 70-те години вестниците пишат: кораб се разби в селска къща. По това време роденият в Кърджали околосветски пътешественик капитан Георги Георгиев настоява Емона да бъде преместен в язовира. Речено, сторено. Товарят кораба на специална платформа и потеглят. Пътуването е дълго и трудно. Току преди финала до село Чифлик, той се обръща и пада върху една къща. Все пак всичко приключва добре и сега Емона кротко се поклаща във водите на язовира. Многобройни религии, богове и култове са оставили следи свещените Родопи. Храмовият комплекс Успение Богородично отдавна се е превърнал в духовния център на планината. Възстановен е по инициатива на отец Боян Сараев, който и до днес служи в него. Тук всеки е добре дошъл, независимо от религиозната си принадлежност. Има трапезария за бедни, неделно училище по вероучение, медицински кабинет, музикален салон и дори компютърна зала. Зад голямата дървена порта се крие истински оазис от спокойствие, зеленина и духовност. Правоъгълният двор е заобиколен от ниски сгради, изписани с библейски мотиви. Както и стенописите в църквата, те правят впечатление с ненатрапчивото си изящество, със своята скромност и липса на разточителност. Жълтите и сините багри претворяват вечните цветове на небето и слънцето сред пищната зеленина. В нея са се сгушили миниатюрно езерце, кътчета за отдих и интересни растителни видове. А многобройните стаи на комплекса предлагат подслон на всеки. В Успение Богородично се пази интересна находка. Тя привлича хиляди поклонници. При разкопките на Перперикон археолозите се натъкват на бронзов кръст реликварии.
В него има дребни частици дърво. Вярва се, че те са от кръста, на който е разпнат Христос. Сега този реликварий лежи в дървено ковчеже в църквата. Джамията на град Кърджали срамежливо се е сгушила зад новия покрит пазар на производителите. Това е мястото, в което мюсюлманите се докосват до своя Бог. Тишината на залата успокоява, както във всеки друг храм. Деликатните цветове и изящен рисунък по стените създават усещането за лекота. В двора на джамията се намира и гробът на Кърджи Али. Това е османски войн от армията на султан Мурад I, която в средата на 14 век превзема Родопите. Легендата разказва, че Кърджи Али останал запленен от красотата на свещената планина и решил да се засели там. Последвали го и много от войниците му. Когато той умрял, около неговия гроб се заселили много хора и дали началото на днешния град. От древни времена най-различни народности и религии живеят по тези земи. Много войски са минали, много кръв е пролята. Обикновените хора обаче винаги намират начин да преодолеят различията и да живеят в мир помежду си. Многобройни паметници и свети места свидетелстват за тази хармония. В града са разположени мемориалът на еврейската общност, паметникът на капитан Петко войвода, гробът на Кърджи Али, паметникът на апостола на свободата, паметникът на незнайния войн. Представете ли си стени, които помнят молитвите на хората от преди 12 века? Килии, в които отекват надеждите на монасите, живели в началото на 6 век. Да, това се случва в манастирския комплекс Свети Йоан Продром в Кърджали. Продром на старогръцки означава „който върви пред теб“. Оттам името на храма е Йоан Предтеча. Църквата Свети Йоан Предтеча е част от средновековен манастир, основан през 6-7 век. Скоро след това той става център на християнството в източните Родопи и средище на една от най-големите средновековни епископии – Ахридос. За това свидетелстват археологическите находки, намерени в него. Сред тях са 5 зидани гробници, 4 от тях на висши духовници, а 5-та най-вероятно на виден аристократ. В една от гробниците, която се намира в църквата и е била затворена херметически, археолозите откриват мощите на християнски духовник, положен в пълното си литургично облекло, както и зашити в платен кръст църковни мощи. Това е първата такава находка в България. В края на 14 век османското нашествие кара камбаните на манастира да замлъкнат. Той е опустошен и обезлюден. В края на миналия век комплексът е реставриран под ръководството на професор Николай Овчаров, а през 2002 година, след 600 години мълчание, Свети Йоан Продром отново се превръща в духовен център на областта. Преди време няколко български медии се нагърбват с нелеката задача да определят кои са най-зелените градове в страната. Кърджали поделя първото място с Силистра. Зелените площи са около 40% от града. На човек се падат по 19 квадратни метра. Почти всички улици са обточени с високи кестени и липи. Добре поддържани градинки радват минувачите.
има и 3 парка – Простор, Горопсо и Градската градина. Доскоро там са се разхождали свободно сърни и елени. Един елен дори се разсърдил на някакъв трабант и го промушил с рогата си. Покритият пазар на производителите в Кърджали е една от най-големите гордости на града. И с основание. Разположен е на площ от 23 декара. Уникалната покривна конструкция е с елементи от съвременни поликарбонатни материали. Напомня до някъде за модерните европейски стадиони. Още с откриването си пазарът се превърна не само в най-голямото тържище за селскостопанска продукция в региона, но и в зона за социални контакти и отдих. Празникът на Кърджали е на 21 октомври. На тази дата през 1912 година градът става част от територията на България. До тогава, според Берлинския договор, е в пределите на Османската империя. Смята се, че присъединяването се случва точно в 12 на обяд. Затова точно в този час градският часовник свири Велики нашият войник. Този часовник има и друга слава. Той е единственият в България, който на всеки кръгъл час свири възрожденска песен. Всяка година на 22 септември празнична заря грее в небето над Кърджали. Денят на независимостта е един от най-големите празници в града. По традиция е съпроводен с концерт на Народния оркестър при Дома на културата. Следва го шествие на Духовия оркестър, гвардейския отряд и мажоретния състав. Като кмет на Кърджали съм горд с историята на нашия край, защото ние знаем и сме сигурни, че като селище Кърджали е съществувало много преди големите градове от нашата страна, като Пловдив, големите градове от Турция, като Одрин и един от големите и стари градове от Гърция, като Александрополи. През цялото си съществуване Кърджали се слави със своята религиозна и етническа толерантност. През 1924 година има една запазена фотография, на която много ясно се виждат на преден план изградената църква, на по-заден план се виждат минаретата на джамията и малко наляво от джамията се намирала и синагогата. Това показва, че в нашите земи през столетия, от хилядолетия винаги е имало етническа и религиозна толерантност, една толерантност, която се е предавала от поколение на поколение и която ние сме призвани да го правиме също, да предаваме тази толерантност на нашите деца. Богатството на духовния живот на Кърджали е лесно забележимо. Художествената галерия Станка Димитрова в Кърджали е третата по богатство в страната. Притежава над 5000 произведения на изобразителното изкуство от различни периоди, монументални скулптури и малка пластика. В експозициите на галерията ясно могат да се проследят тенденциите в развитието на българската живопис през целия 20 век. Тук са творби на Иван Мърквичка, Ярослав Вешин, Владимир Димитров Майстора, Бенчо Обрешков, Димитър Казаков Нерон. Както и на много други оставили трайни следи не само в българското, но и световното изобразително изкуство. Сред най-ценните богатства е уникалната колекция от 350 икони от късното средновековие и Възраждането. Най-старата от тях е от 13 век. Художествената галерия на Кърджали притежава още и изключително редки възрожденски литографии и щампи, дело на най-изтъкнатите български графици. Арт-галерията в Кърджали е център на етнокултурния и трансграничния диалог. Откриват се нови таланти, подпомага се комуникацията и обмяната на идеи между творци от цял свят. Развиват се нови арт-практики. Насърчава се и се популяризира разбирането на балканските изкуство и традиции. Един от проектите е арт-къщата в село Дъждовница. Тя се намира в близо 100-годишна сграда, където някога се е помещавало селското училище. Къщата вече живее нов живот. В нея се организират пленери, работни семинари, презентации, изложби и други културни прояви. Дворът се превръща в изложба на открито. Стихове и рисунки по древните камъни разказват за мечтите на творците.
Изкуството живее навсякъде в Кърджали. Символите на града са многобройни и изненадват с оригиналните си решения и акценти. Това е лирата на Орфей. Високият 14 метра монумент обединява по неповторим начин шепота на водите на вечната Арда, която пресича Кърджали, зеленината на Родопите и животворните слънчеви лъчи. Тази сграда е построена през 1920 година за мюсюлманско духовно училище по проект на архитект Померянцев, преподавател в Художествената академия в Санкт-Петербург. Но тя никога не е изпълнявала своето предназначение. От 1983 година в нея се помещава регионалният исторически музей на Кърджали. Колекцията на музея наброява над 40 000 експоната от различни епохи, обединени в няколко теми. Изложени са най-ценните находки от археологическите експедиции в региона. От римската вила Армира, от Перперикон, от Татул, от средновековната епископия, от храма Свети Йоан Продром и от много други места, напоени с история. На първия етаж е експозицията на отдел археология. Тя представя интересни находки, илюстриращи бита и обредите на населението по тези земи от неолита до късното средновековие. Сред тях са различни предмети – тракийски оброчни плочки и бронзова пластика, монети, керамика, средновековни накити и църковна утвар. Направена възстановка на жилище работилница от енеолита, на тракийска гробница, на каменни катапулти, на доспехи и оръжия. Тук може да се види изящна каменна свастика на почти 8000 години. На втория етаж на музея е разположена експозицията «Природа». Тя представя колекции на минерали, фотоси на редки видове животни, вкаменелости на охлюви, морски таралежи, корали, хербарии с редки и защитени растителни видове. Особен интерес предизвиква единствената по рода си в Югоизточна Европа вкаменелост на риба. Отдел етнография на регионалния исторически музей в Кърджали също е представен с експозиция. Тя онагледява основния поминък на населението през различните епохи, традиционните носии, накити и предмети от бита от края на 19 до средата на 20 век. Перперикон е най-известният и най-посещаван обект край Кърджали. Своеобразният музей на открито се намира в местността Асара, до село Горна крепост. Популярността му напоследък е напълно заслужена, но в действителност датира от преди много векове. Още в далечни времена това място привлича древните и изпълва сърцата им с надежда и респект. Най-вероятно тук се е намирал храмът прорицалище на Дионис, равен по слава на прочутият храм на Аполон в Делфи. Местността се нарича Джин-Тепеси или планината на духовете. Известна е още като свещената планина на сатрите. Техни жреци са бесите и в последствие историците наричат така и сатрите. Херодот твърди, че те са най-смелите и свободолюбиви племена. На този връх се намира Перперикон. Строен е през 6-5 век преди Христа.
Върху площ от 17 000 квадратни метра той включва селище, тракийска крепост, дворец светилище и кръгъл храм прорицалище. Заради откритите наскоро огромни щерни за вода, се правят изводи, че в Перперикон са живели около 15 000 души. Животът му не е кратък, продължава до 14 век. Най-много сведения за свещения град дава Херодот. Той никога не е посещавал източните Родопи, затова данните му са доста неточни. Столетия археолозите търсят храма на Дионис и все повече се затвърждава хипотезата, че се е намирал точно тук. Вероятно името на култовото средище идва от думата перперек. Така се нарича огънят, който умва над жертвеното огнище, когато се залее с вино. Това е прорицателски ритуал, с който са се правили предсказанията в храма на Дионис. Траките обитават дълги векове околностите на Кърджали. За тяхното присъствие и до днес напомнят скалните ниши, изпъстрили непристъпните отвесни скали край село Дъждовница и село Ненково. Те са буквално стотици. Разположени са винаги на осветената от слънцето част от скалата. И досега никой не знае за какво точно са използвани и защо са се появили. Дали са били урни, един вид висящи некрополи, в които са полагали праха на покойниците, или пък младите мъже са ги изсичали, за да докажат своето съзряване, уменията си и липсата на страх. А може би са малки родови светилища, където са поставили дар към боговете. Скалата пази своята тайна. Друг важен